Слушай тук, слушай. Къде да слушам? Слушай, гледай тук какво пише, бе. Да гледам или да слушам? Ама ти не дей гледа, аз ще ти го почита, бе. Добре. Гласът на Бионсе полетя в космоса да посрещне американските астронавти. По пътя срещнал гласа на Валя Балканска. Засрамил се и се върнал обратно на земята. Яскал съм на нашата Валя, бе. Да. Новата инициатива Ден без Бойко Борисов се отрази на държавата последния начин. Производството на ленти за рязане се увеличило 2 пъти. Милиони негови фенки се опитали да посегнат на живота си и строителството на магистралата намаляло с 1 квадратен метър. Тримата – Костов, Станишев и Волен – изпяха арията "Под мостовете не шумят реки, а по митниците не шумят пари". Учените от БАН откриха как можеш да превърнеш лисица в крава. Знаеш как? Виж, пише: просто оженете се за нея. Първо ще ви надхитри, после ще надебелея. Крадлив циганин беше залят с 10 кутии влажна боя за назидание. С това България стана първата страна в света, притежаваща циганинът абанос и слонова кост. Английската кралица иска да го купи за лампион, ако му сложат абажур на главата. Източник пожелал да остане жив. Съобщи, че полицията имала много агенти сред бандитите, а бандитите имали много агенти сред полицаите. Това развивало братски отношения между двете ведомства. Виж, още пише тук. Американските тайни служби признаха, че американската шувалка е шпионирала българския парламент. Проблема е бил, че камерата от космоса ловяла предмети с обиколка над 2 метра и тежащи над 200 кг. Затова успели само да изкарат на снимка Искра Видосова. Гей се смях. Като гледам май тебе, за да вана. Не, аз съм 1,40 и 150 кила. Наборе, бе! Що си свалил табелката СПА хотел, бе? Да ни те закриха от хейто? Не, бе! Жената да вземе да ме види как си спа тук с чужди жени и рой на спато. И сега вече не е спа. Виждаш какво пише тук? Къде? Кон нацели патрулка по пътя за Котел. Коня започнал да надминава патрулката, но не подал сигнал нито с дясното, нито с лявото око. В този момент на срещното движение се появило магаре с превишена скорост. За да избегне челния удар, коня се блъсна от патрулката. Очевидци на инцидента след удара с патрулката казват, че тя става само за полицейски файтон. Слушай сега ти, аз тук какво намеря? Заплашва шефа на театъра във Велико Търново с рязане на ухо. Полицията се съмнява, че бармана на театралния бюфет няма продукти в тая криза за шкембе чорба. Виж, изчезна маймунката Мима, която от 20 години е вързана на синджир в град Койнаре. Мима е била 23 годишна маймунка, танцуваща, която радвала хората. Според МВР, Мима е отишла на морето да се върти на кол, та да събере някой портокал за зимата. Слушай, тази година изборите ще са без Отче наш. Светия Синод забрани партийните молебни. Затова лидера на всяка партия ще освещава сам. Иван Костов ще пръска хората си с синя боя. Станишев ще ръси симпатизантите си с листа от червени рози. Бойко ще им прерязва връзките на обувките, а Волен Сидеров ще ги къпе в слюнка.
Виж тук, виж. Обявиха конкурс за най-красива градинка. За участие в конкурса са се записали всички миски, мисиски, плеймейтки от последните 7-8 години, за да покажат градинките си. Условието е било преди да ги покажат, някой да ги прекопа. Ограбиха старши треньора на българския отбор по футбол Лотър Матеус в Ибиса. Той се оплакал на местните полицаи и те му казали Матеус Ибиса. Уау, наборе, ти чули, че американската сувалка изга литнала за последно. Че то да ти кажа и аз, наборе, сутрин, като се кача в моя москвич, като го запаля и литам като за последно. Че те са набори с сувалката американска, 35 годишни са. Дали та ще кара като твоя москвич? То дано да няма проблеми с жиглюра, както имах аз на времето. И представиш ли си да вземе да й падне задния мозък в някаква дупка по лунната пътека? Няма страшно, наборе, няма страшно. То Бойко Борисов каза, че ще асфалтира и лунната пътека. Ох, не дайте Боже, само да не падне сувалката. Ето на моята ливада, че ще ми смачка сянното. Толко падне в твоята по-лясно, да но не падне в моята. Наборе, Да. ти чули какво е казал Бойко Борисов? Какво? С 3 милиарда евро ще асфалтираме и лунната пътека. Ами за болниците ще са намерили някакво евро, бе? Не, само за лунната пътека. Знаеш ли какво, наборе? Какво? Реших как ще оправим Девинската болница. Как бе? Ей така, централния коридор ще го направим магистрала. На Девинската болница? Да, хем ще има пари за болницата, хем тия, дето работят, ще си имат личен лекар. Ти си гениален, бе, наборе. 40 по-хубав от мене, бе.